Ruszyk, pikaczka, nowiczek słup ma. Patę, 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 ziołko plumą, patę. Czarewiczka, zładniczka, szepa, szteci dam, ełana sam. Patę, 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 ziołko plumą, patę. Czarewiczka, zładniczka, szepa, szteci dam, ełana sam. Той
от обичан детски филм. Ех, да можех, мисля си, да те хвана за ръка. Само миг, но миг, нали, сбъдната една мечта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, скъп си ми дори и сега. Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, не скъп си ме дори и сега. Дори и сега. Все у нас егентки. Сватни, мами са. Тега тук педаради на пулка нас би. Ека, тъка, тъка. Готова ли е? Тати скучо на татко момчето, ах ти момче, моето синче. Так, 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 татиното, маминото, галеното. Чакай,
момче, моето синче. Викай, камера. Къде си за сине цяла нощ, под дискоте ги и да мери. Прибира се късно полунощ, въртиш мацки ден и нощ. Те вола, бе сине, е вола, мязаш на татко понякога. Е вола, бе принце, е вола, за твоята ескласа е вола. Зънгър, зънгър, так, зънгър, так. Татината малка принцеса, зайчето ми, принцесата ми, кралицата ми. Моята малка принцеса, много е красива, за черни гъдани коци, за черни огнени очи. Евала бе дъще, евала, мязаш на мама понякога. Ах, моето малко зайченце, милото на тати гае си. Зънгър, зънгър, так, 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 зънгър, зънгър, так. Да не е някъде на работа пак нищо? С декова. О, в любимеца. Не знам. 100% са. Той и жена му сина му. В любимец, да. Ай, че ман. Забеговата. Ма не се предава. Не, не. Няма да реве, тук беше друго, ти ще да реве. Няма, той знаеш как се реве такова. А чок ти да? Хайде, кто? Ааа, браво. Той е шампион. Е, те рева снахата. Никъм няма га снахата и към. Тук е. Ай, стига толкова. Добре. Кадо, стига.
А не кошетка. Кажа за гайбачи. Ай! Ай, нага. Ай, да. Качваме на кипа, а не кажа, че е ромчен. Абри, Жан. Айде, Кати. Тарос. Къде е колата? Ай, тълък! Жъпаш хоп! Жъпаш хоп! В парка, кой ще прем бъдат там? Реклама, като реклама. Той така секунда, дядо насам погиня, а така? Дядо, ти бъдам ти! Умеро! Хай, сега второ место! Дядо, сега малко и се срещнем там. Само тръгни там, се чакам вече. Кажи вас. Ние снимам в момента, айде после се открива. Спокойно. Мама, ей, мама, не хочу.
Хайде, бабушка. Хайде, Хайде. Айде, топка, да лупка. Сапки шантрапа. А сар сили тару. Като да сили. Ти сега си стълбо жълтела. Не, какво ще ще е дракон от центъра? Адрига, папо? Ангал, си ми казвам машката на къща. Ала, чука, тек си, кога ти кертам? Паш кашта габи. Агате. Темо, агате. Агате. Хай ся. Жа. Жолт си. Ажа кел. Ажа кел. Айде, жопа. Баба. Айде, жа кел топ. Жа кел топ. Баба. Айде, кел топ. Мукман. Айде. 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 Ай кел, кел топ. Айко ту пала чуло телефон. Ари, на сум. Ай. Мути, чава, чава, кереса. Маниле! Шиман. Аямко. Ей! Емануил. Чиду. Чи. Аваши. Опа. Чава е переса. Чава. Чишин, чишин. Ай, ай. Маля. Опа. Мук ми перо, мук ми перо. Мук. Януш, мук с ма перо, мук. Ти тумс перо. Там ко среща така го си лайка. Ай, чего? Чего? Ей, как ты го? Айди, жапа ши батку я. Жапа ши батку я. Чава. Как я понял, дай вот. А ваш Ванюш. А ваш Ваш. А ваш. А ваши. Ачу, ачу, мастигар, ачу, хари. Ачу, Габи, Габи. Не жаль. Ачу, кажи, а сай я стану. Айди. Ай, жаке мост. Жаке мост. Айди, бин, бин паши батку я. Бин паши батку я. Айди, мукма, мукма. Ачу каты, а стар каты. А стар дит каты, анкина. Старос. Гелу. Ачу кари. Ай, я стар, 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 стар,
Ето те. Еки, коя люка! Айде! Айде, сега се кажа, олег макъв! Съваш, съваш! Саро, ето! Ай, терка, търп килюка касли ми. И това са опът си. Ама, тази. А ти си. Айди, жамо. Айди. Айди, мамилията, там. Ей, Тару, дар, Тару. Покажи го през... Дигни му главата от тук, от прозорците. Чакай да се скри. Баба! Баба! Куче! Кучета! Кучета! Има куче! Ето има кучета! Ето има кучета! Има кучета! Дай, знаеш! Ай, аз А, чу хари, келен Андре. А като на Антуан, Андре, чу кой сте ми за? Ека, пардалка, дапка ли, пардалка, дапка ли си? Просто, тук, а? А като? Аз ще ти керая снимка. Няма, покажи се, покажи се, няма как да таткувам. Дика, стади ки камера. Снимка. Дик, снимка, дик камера. Стой така. Дика, тук и камера. Чакай да фанем малко отдалеч сега такъвто и замъч. Дядо, да се дръпнеш малко. Ай. Но старава, старава, матраше. Всичкото фатам, спокойно. Значи слимка. Диви като. Браво, супер! Ай, мако си оклел коркори сега. Ажа, старо с котика оклел да те лъка, ажа. Опа! Да, чек, чек, пуф! Каринга, каринга, ки присалка, ки присалка, ки дай ви си дай. Чакай, присалка, ки люка. Ай, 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 жас ки присалка, сум! Че е люка? Ага, ти маш, че присалка? Плати са. Там ще падне салдари. Ай, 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 ай,
Айде, ти е надаре. Папо, жатво. Дики камера. Махай на маникото, дяд папо. Габи, Габи. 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 Дирик, папо, папо. Дика. Габи. Серги излетел от кер. Та стыдат все равно, что ты малумно, чили ми катирико. Трашало хордо. Ви гледайте насам, не маники. Хай! Хай, ресети си време ветри, няма проблем. Те не гледат тия мъники. Алаши, папа, алаши. Алаши, кутарна, пянушка. Алаши, ака на беш сурдан. Мешим ти иска, мейка. Матра, хам са папу. Ири за Габриели. Бъю Габриели. Аркрафт. Дикен, куда дикен? Мукел у сме кръв, кой кури мастера у скатма, где вам лежала. Мукел у сме. Хач, хач. Хач, хач. Курика, курика. Мастер у сме кръв, скатма, где вам лежала. Кур, кур. Ема, у сме. Кай, на най-граста. Сигаста. А мен ги отиваш. Може да перегълваш по мускус. Вкарайте го вътре да играйте. Какая, какая, да, ты стенки? Папа, дай-ка, пожалуйста. А папа?
Хайде, жаса, жаса. Хайде, мани, летер. Не ходмай на парк. Там не мога пускать, че се ударят път. Но ти не чала, но слава. Да, да, да. Бутя на са. Яно, шангали ли това? Все дома. Ести пришла. Мама, дай, ести пришла. Попадни. Ай, ща го ща да играча. Чул, куриве, кайчарте, зеленчети, чул, скоро курите, чул, куриве. Антай, ток. Пара, ей, куте, куте. Ей, куриве. Ади, жало и топка. Жа, суко, жало и топка. Ай, жа, жа. Шикари, къс ти, Габриели. Шикари, къс ти, топка, Чила се да хар, Габи! Хайде, дин, дин! Да, дин, му хар ма чалу, да, да! Хари, ае му! Чи? Чи, аха, му! А чи, дун, дун? Чи, дун, дун? Ай, емо, емо. Да хрим я второго папу. Дин-дин, ба, давай, дин-дин. Не. Мастер, тут... Вот пала у сына, Барута пала у сына. Ай.
качествен от езикът, че съм отрувал. Дай, живей топка. Живей топка, папа. Айде! Оп! Айде, куриха вече, папа! Айде, Жак! Айде, Габи! Айде, Емануиле! Айде, папа! Айде, да съм уйде. Айде! Бе, топка! Бе, Дарика, Габи! Габи! Навънка вече. Ай, Каринка, Каринка, Каринка! Айди, да съм ги папа, айди. Айде, пари. Айди. Пешен, пешен, Габи. Луко сме килоча, сада тумат пешен, дар на улице. Мала, килога, мали. Бе, чаха, дай ти. Дай ти став. Беш, беш, дикът. Дикка, това, емо, Емануиле. Дики камера, ки камера. Емануиле, дик слимка, слимка. Браво! Злато, злато. Кайби бегучо. Кайби бегучо. Кайби бегучо. Астърлам. Карига, карига. Емо. Мамо! Хайди, хайди, Мич. Дай то, бръшни качили. Да те астърлам, но бръшни. Стана студено. Айди, давай! Ай, Лоло, Лоло, Лоло със старост котуна излизани към окаса, с очите пише ръки жалко. Давай, давай, давай! Не кланца? Мухлас, Габо, мухи си кой. Барните рози ще са на бучка. Байле, рози! Дай, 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 чекай! Дик, дик, карига, Емануиле, ало лудя! Ми кило, сега дик, дик, сей! Дине лъжи на сега на стомон! Ми кило, тиряков! Това призал кара кара! Това е! Ви на халя, това халя са. Соски кир се кълз, да? Мочете се. Прето му кир се хурдус. Манире! Айде, кака! Хайде! Кир се киката. Thank you.
لا نص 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 صغير ما شيء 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 هاي هاي دي Здрасти. Здрасти. Добре. О, аз само чувам си. Танко, той ли е танк? Имам го. Айде, папа. Айде, жака и лекла, папа. Айде. Ма? Айде. Лулус, Лулус, айде. Ай, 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 ай,
Ай, Али нас първо да. Първо. А първо. А първо. Ай, първо. Първо място. Ай,
Кирган,
А нами си. Стики на бъде. А, стики на бъде. Деме. Дядо, приключили? Дай долата! Хайде сега да видим се! Еми от тук нататък най-важното, което е да бъде жив и здрав и да расте сред очите на дядо. И майката и бащата да слушат, за да може и детето да слуша. Бабата? Бабата пожела да е жив и здрав, да са щастливи и каквото се мечтае в живота, това да му се сбъдне.